Според нас, достъпът до лекарствен продукт не включва само цената му. Реално пациента трябва да има и реалната възможност да си го закупи този лекарствен продукт или да му бъде отпуснат срещу лекарско предписание. При положение, че наредбата, която излезе наскоро, превръща аптеките едва ли не в магазин за 1 лев. Сега виждаме и другия проблем, който е с иновативните производители. Ако, примерно, имаме 8 лекарствени продукти с една и съща съставка от различни производители, въпреки че и 8-те са на най-ниската цена в Европейския съюз, защото са взети 8 референтни държави и се изисква да е най-ниската цена от тях, те неизменно са на различна цена, защото са производство от различни фармацевтични компании. Трябва да се продават на една и съща, така ли? В момента, съгласно наредбата, за референтна стойност се взима продукта с най-ниската цена и трябва всичките да се продават на тая цена. А разликата аптеката ли трябва да я заплати, ако се спазва наредбата и ако искат да предлагат този продукт фармацевтите? Ние на практика няма да можем да го предлагаме, защото самите... Но такава ли е идеята? Да покриете разликата? Самите производители ще престанат да го отпускат по здравна каса. Защото понякога разликата е 1,5 пъти и повече. Да го обясним и с конкретен пример за някакви по-масови продукти, които са с различна цена, но с еднаква съставка. Нали така правилно ви разбирам? Едно лекарство, което в момента струва 12 лева, същото на друг производител струва 15 лева, същото на друг производител струва 17 лева с различно качество на еднаква съставка. Ще вземете най-евтиното и най-некачественото. С това ли ще зареждате аптеките? Примерно това ще се получи при инсулините, при някои други лекарствени продукти. Значи аптеките ще зареждат това, което предлагат дистрибуторите. А дистрибуторите ще предлагат това, което са подали за работа със здравна каса носителите на разрешение за употреба. Добре, на загуба ли ще бъдете, ако решите да предлагате под някаква форма разнообразие все пак? Да не изхвърляте тези основните лекарства, които казвате, че няма как да ги поддържате. Значи касата с тази наредба ни задължава да продаваме на цената на най-евтиния продукт. Да. Ние не можем да продаваме на тази цена, защото другите са с значително по-висока цена. И от тук нататък излиза, че те просто няма да бъдат предлагани в аптеката или поне няма да бъдат предлагани по здравна каса. Ще бъдат предлагани на свободна продажба. И тогава, колкото и да са евтини, когато пациентът заплати 100% от стойността му, за него те ще бъдат скъпи. Ще искате да ги продавате въобще без договор с касата, така ли? А самите аптеки, има ли опасност да не подпишат договор, да не участват въобще в предлагането на лекарства, поети от позитивния списък? Те ще разпишат договор, обаче има опасност много голяма част от аптеките да не разпишат за лекарствените продукти, които са 100% заплатени от касата и които за техна аптеката се отпуска само 1 лев. Добре, може ли, за да придобием представа, това е специфична материя при вас, печалбата на една аптека, да речем от едни 100 лева, които печелите, да. Каква част от тези 100 лева са от продажбата на продукти, частично или напълно поети от здравната каса и каква част от тези 100 лева печалба за една аптека са от оборота при другите лекарства? Доколко това е важен дял за вашата дейност, се опитам да разбера. При различните аптеки е много различно. Приблизително? Приблизително не може да се каже, но примерно от 15 до 80%. Има такива аптеки до 80%. Да. Ще затварят ли аптеки? Това вълнува не толкова големите населени места, но все пак градове и села, например. Реално ние разчитаме, че все още не е късно и би могло да се постигне корекция в тази наредба. Дори мога да кажа, че след обед от 2 часа имам работна среща с доктор Желев. Между другото, от здравната каса явно не ги докосва темата, отказаха участие в този разговор, но по-скоро зависи от министър Желев. Това така ли? Решението на конфликта значи между вас. наредбата на Министерството на здравеопазването от тази година здравната каса не се занимава с ценообразуване
и реално нещата зависят от позитивната комисия, от носителите на разрешение за употреба, защото дори даден продукт и да го има в позитивния списък, той трябва да подаде едно заявление, че иска да бъде включен в лекарствените продукти, които ги отпуска касата. И именно тук идва разминаването, че продукти, които са в позитивния списък, просто при тези условия няма да подадат заявление да бъдат отпускани по здравна каса. Колко медикамента според вас няма да бъдат налични в аптеките по договор с касата заради това? Или какъв процент от този позитивен списък ще изчезне от пазара? Може би 20%.